Мъжът, който вчера бе задържан с газов пистолет в парк Мол Стара Загора, е заплашил преди това продавачка в магазин на улица Свети княз Борис, съобщиха от прес-центъра на областна дирекция на МВР. Сигналът за инцидент е получен в 10 часа сутринта, съобщиха от полицията. 23-годишният мъж влязъл в първия търговски обект, извадил оръжието срещу продавачката и поискал да говори с собственика. След това мъжът тръгнал в неизвестна посока. По-късно е отишъл в мола, където е влязъл в конфликт с 38-годишна жена, засечена от охранителите на обекта. Първо възниква спор между две дами в коридора, при което охранителите отиват и разделят двете дами, тъй като са вдигали шум, което не е приятно за една такава верига. След което смятали, че конфликтът е овладян, но след половин час пристига приятелят на едната от дамите и се среща с познат или отговорник на другата дама, с която е бил спора. В спора отначало е вървял тихо и спокойно, след разменяне на обидни и груби реплики между двамата мъже, започва бой между двамата, при което охранителите на VIP Security се намесват, застават между тях, правят опит да ги разделят, но не успяват, тъй като двамата са счепкали здраво и падат на земята. В този момент охранителят вижда, че има оръжие. В същото време дежурният наблюдател, който се обажда в полицията за създалия се инцидент. По време на схватката успяват да ги разделят, след което единият изважда така вече видяното оръжие, успяват да му го отнемат, охранителят застава на отдалечение от двамата и в този момент влиза полицията. Пристигналият на място полицейски екип установил самоличността на мъжа и го задържал за 24 часа. По случая е образувано досъдебно производство.